Здравейте, приятели! Може би чувате шума на вълните, но не се намирам на морето. Намирам се в Централна Европа, в сърцето на Швейцария, град Цюрих. Цюрих е най-големият град в Швейцария и е известен със своята чистота и подреденост. Не случайно е обявен за градът с най-висок стандарт на живот в Европа. Останете с нас и ще се разходим заедно. Хайде, започваме! Езерото Цюрих е любимо място на туристите и на жителите на града. Около езерото има паркове и алеи, където посетителите могат да спортуват, да си направят пикник и да поплуват в езерото. За децата има страхотни места за игра и те много се забавляват. Няма как да не забележите колко приятелски настроени са лебедите в Швейцария. Те са винаги гладни и се събират около хората, за да получат парче хляб. Можете дори да ги докоснете. Тези красиви птици нямат никакво притеснение от близък контакт с човек. Продължаваме нашата разходка, като вървим към центъра покрай реката. Самият град е разположен на двата бряга на река Лимат. Минавайки по моста ни се разкрива величествена гледка към езерото и Алпите, а от другата страна виждаме главната катедрала на града Гросмюнстер. Централната търговска улица на Цюрих е оживената Бахенхофштрасе. Улицата е с дължина 1200 метра и е една от най-атрактивните търговски улици в Европа, като предлага часовници и модни дрехи от най-висок клас. В средата на този финансов център се намира един квартал, изпълнен с историческо очарование. Квартал Линденхоф е приятен район с кълдаръмени улици, пълни с малки магазини, кафенета и исторически забележителности. Той се намира между главната търговска улица и брега на реката.
Намирам се пред църквата Свети Петър. Добре, айде, ела. Църквата Свети Петър държи рекорда за най-голям циферблат в Европа. Почти 9 метра. Това беше нашето видео от Цюрих. ако ви е харесало, абонирайте се за канала, дайте палец нагоре и го споделете с вашите приятели. Чао от нас и приятен път! Абонирайте се на Zuz Lifestyle Channel. Айде сега малко по-сериозно.